Днес ще играем FIFA Mobile от новия сезон. За да започваме, ще видим ето тук икон Анести. Започваме тренировките. Аз започвам така. Ще ви покажа накрая отбора ми. Да започваме. Хоп. Не. Това го мразя. Кейн. Това тук ще мога ли? Да, ще успеем. Yes, успяхме. Това е лесно. Като да кажеш колело. Yes. Минахме. Продължаваме. Следваща тренировка. Оставете лайк и сабскрайб, моля ви. Да тичаме. Не трябваше да шутим. Тук всичко дава едно и също всеки път. Добре, да започваме с матчът. 95 овараут. Това ще е малко трудно, но да започваме. Ще се опитам да ги победим. Ако не победим, свършвам видеото и следващия път ще се опитаме пак. Ние сега качвам видеа на Brawl Stars. Пишете дали искате видеа на някакви игри, пишете ми какви игри искате да играем. Моля ви без страшни игри, моля ви. Не обичам страшни игри. Добре, паскаме. Аз на Белман. Не успяхме първия. Yes, гол. Той сме. Да биеме, имам предвид, че това е. Тук ще скипвам, защото знам много време. Имам работа. Да, ако не сте забелязали на много. Не ме се да, че съм слабна в формула ми се пара. Само това не. Пасна Белингъм. Не трябваше да голяма грешка. Таскаме. Този ми е 95 овараут. Нека да се може. Който ми е 95 овараут. Добре, съм отборим се в една и съща точно. Всички са една и съща униформа. Екип Б, не е униформа, може се. Не. Нормално, не ми хареса тук скила му. Но нищо. На Белингъм. Една скил. Аз на Белингъм. Айде да... Не! Блокао сме направили. Не трябваше да паскам. Нищо. Трябва да по-бързо. Така, паскаме го.
нещо. Добре, имаме тъч. И много се направихме. Няма как да ни бият, ние сме 5. Пази, пази. Бихме ли ги? Yes, бихме ги. Сега ще ви покажа хора моя отбор. Това е за днеска. Пишете дали искате видео на Brawl Stars. Добре, идваме. Хоп. Началото. Ето ми го. 83 овералта. Ето ми го отбора. Съжалявам, че не съм го направила ето това. Но искам да съм слава, защото ми е любимия футболист. Ето ви, няма да го сменям. Просто ви покажа героите ми. Някои, които са 95 и от 90 нагоре, като цяло, не ги слагам, защото са ми на... Защо да не са за тази стратегия, която аз ползвам. Моята е 4 в 3 атак. И това е за днеска, хора. Оставете лайк и сабскрайб. Ето тук имам нещо, набързо ще го отворя. И това е за днес. Не, нямам. Добре. Лайк и сабскрайб, моля ви, хора. Виждам, че ме подкрепяте само така. Благодаря ви. Довиждане.